И така, скъпи революционери, будни хора, време е да направим един лайв тази година, защото сме много доволни, аз съм лично много доволен и много от вас се надявам се доволни, че нашия приятел Доналд Тръмп успя да бъде назначен и да влезе в длъжност. Защото тогава аз лично треперех много яко, тъй като не бях сигурен какво ще стане. Та, нещата, които ще раздуеме и които ще ви напомна, са единствено и само по световните теми, тъй като личните теми нас не ни интересуват. Нито от мен зависи нещо, нито от вас зависи нещо. Нито от тези партии, които управляват България, зависи нещо. За съжаление, всеки път повтарям, световното положение е такова, че големите икономически и най-вече военни сили диктуват живота на нас, по-красивите, по-младите и по-умните. Уния могат да са по-грозни, по-дърти, обаче, за съжаление, от тях е военната сила и финансовата власт, която е фалшива, и политическата власт, която мислят, че вие сте им надали, или вие мислите, че сте им надали, но те са си я заграбили. Но аз съм обнадежден от световните процеси и от българските процеси на първо място. Правиме един кратък анонс колко е добре положението. Мнозина си мисли, че е много зле, но ще ви кажа, че сме много добре. Първо, българина е най-великият човек, защото се доказа при теста, световния тест за интелигентност, не се вакцинира. Световен тест за интелигентност, българите не се подаваха на огромната лъжа и не се унищожиха. По документи 15 или 30% има бълъци, което е невъзможно. В целия свят всички останали върват бавно, за съжаление, мъчително към своята генна мутация и към своите разболявания, които не знаем докъде ще стигнат. Ако се свържат по някакъв начин с мен, мога да ги отворя, поне да изкарат до 100 години. Но аз нямам намерение да раздавам информацията си на всеки, защото колкото повече се разбира как може да се спасиш, да бъдеш здрав, да бъдеш дълго време в добра форма. Така е, скъпи приятели, нещата се променят в целия свят, както и в България. Един път, втори път, трети път, четвърти път, никой не знае как се променят, но аз правя последен и бърз анализ. Доналд Тръмп взе властта. Какво направи? Най-важното. Спря възможността да има 1050 вида джендери, останаха само мъже и жени. Не само това, помнете. На второ място, той забрани централната дигитална валута, в която да бъдат контролирани всички, поне в Америка. В България може би това ще се случи. Не на последно място, той освободи християните да могат да ходят на църква и се извини на абсолютно всички християни, които бяха потискани до преди малко и бяха държани по 2 години в затвор за това, че се... Не е на последно място. Човекът навсякъде иска да сложи мир. Така че един ръководител на едната голяма сила, за която говорихме преди, която определя нашето битие, за съжаление, върви в правилната посока и правилната посока е една единствена. Да бъдем мъже и жени, да вярваме в Господ Исус Христос и да вземем решенията си сами и да имаме пълната свобода. Дали да бъдем зависими с електронния концлагер, който значи дигитални мангизи, навсякъде чипове, ваксини по желание, който иска да се трепе, който иска да остава жив. Това е най-големия ни удар. От другата страна, руснаците си продължават. Те си водят техните неща, но те също ни дават възможност да бъдем християни, не ни налагат на сила дигиталния концлагер, не ни дават възможност да си отрежеме циците и хуйовете, за да станем джендери, както по европейските закони. Така че ние оставяме сега единствено българите под робство на така наречения Европейски съюз, който се разделя и от руската политика към Бога и към свободата, и от американската политика към Бога и към свободата. И, скъпи приятели, случайно гледащи и случайно пребиваващи, давам ви една проста рецепта за всичко. Ако ние се опъваме, всеки един от нас, било открито, било закрито, с каквато и да е възможност, към новия световен ред, който иска да им налага така наречения Европейски съюз, много по-трудно ще могат да ни смачкат. Това означава, че това зависи от тебе, от тебе, от тебе, от тебе и от мене. Съпротива по всички фронтове. Каква е съпротивата? Първо, както виждате, насила ще ни сложат във всички зърнени изделия, които се продават по магазините, насекоми, черви, боболечки и така нататък. Второто, което ще имате тъжната възможност, която ще ни се наложи, е това, че ние няма да може да гледаме вече храна за собствени нужди,
тъй като този закон, който вкара европейците, семената, която баба ти прави на село, дедови, било то за домати, крастави, чушки, няма да може да ги ползваш, защото ще бъдат обявени за биотерористи, земята ще ви бъде взета и може дори да ви праснат в затвора. Това е също огромната опасност, която ни налага Евроджендърския съюз. Паричките ще им спаднат на нашите предатели тук, защото Тръмп им спря мангизите на финансирането на джендерите, но европейците имат достатъчно пари и си ги печатат те по същия начин като американците да финансират нашите врагове. И не на последно място. Едно от най-страшните неща е това, че България ще бъде подготвена и ще бъде включена в новата световна война, която се подготвя. Така че глобалните процеси върват в наша полза. И сега индивидуалната битка е в наши ръце. Не забравяйте да се свързвате с мене и да търсите канала на Супротивата България с Супротивата България. Това е място, където може да намерите ценна информация, която все още цензурата изтрива. Защото, уважаеми приятели, скъпи зрители, цензурата, която в Америка приключи, тя ще продължи в цяла Европа. Така че комунизмът или фашизмът, той ще бъде в Европа, както е бил и Първата световна война, бил е във Втората световна война и ние ще трябва да се справяме сами. Разбира се, имаме гръб Доналд Тръмп от една страна, от друга страна Путин. Те няма да се занимават с нас, няма да ни помагат, но поне няма да ни притесняват. Така че ние сами трябва със собствени сили да извоюваме свободата си и победата. Това е от мен накратко тази вечер, защото тук също има промени в нашия офис, в който работим и не можем да излъчваме по-дълго. След няколко дни отново включваме.